От дълбока древност хората използват водата за всякакви цели и все пак учените от 21 век още се дивят на нейните свойства, за които изглежда модерният човек понякога забравя. Водата дарява живот, здраве, носи радост. Покрай нея са процъфтявали древни и сега се развиват модерни цивилизации. Но преди всичко, от нейната чистота и структура зависи хармоничното съществуване на всички живи същества.